Мише, прибери тая чаша. Колежка Манолова, значи... Може да пиеш публично, Мише, имаме гости, ученици днеска. Комсомолци! Абе, това е лимонада, бе! Лимонада, да не си помислите, че е нещо друго! Заклех се! Али, баба, кажи на комсомолците, че това е лимонада, бе! Квестор, имаме ли малко алтай да почерпим гостите у парламента? Етър нещо, немаме ли? Мише, после ще ги черпим, Мише, имаме работа. После ще ме черпим, каза колежката Манолова, нейната дума за нейния закон. Мише, имаме работа, трябва да прецакаме ГЕРБ за ЦИК. Донесла съм нашето изборно сметало. Ох, олекна ми, майче, ти си гениална, бе, пак си измислила нещо, бе. Сега, колеги, да пресметнем на кой колко места се полагат у ЦИК. Колежка Манолова, сметай. Така, значи, Мише, нашите страхотно депутати... почваш. Нашите депутати са 83. Тия независимите, кой ми ги е... Махам ги, Мише, махам ги тия независимите. Махай ги, те от Атака вече не ви вършат работа, че това са на БСП 52-ма, тук ми са залепнали две топчета. Нищо, плюни малко, плюни. 54. Само те питам, от ЦИК не беха ли 20 души, бе? Шефе, аз съм писала предизборния кодекс. Мога да набутам 54 на място на 20. Абе, гледай, браво, целувам, майче, гледай, бе. Обема ще го запазим надолу. Майче, само те питам, ти като си писала сега кодекса, мога ли да уредим Ицто Бисеров за шеф на ЦИК, бе? Няма проблеми, бе, Мише. Липсва ми този Сополанко, бе. Мише, дай да го наберем по скайпа. Набери го. Готов ли си, Мише? Набирам. Почти. Ицето Бисеров. На линия веднага. Hello, my friend. Hello, шефе. How are you? Как е карате? Дур собахло. Да, бито супер бас парча. Час музик. Къде си, бе, Сополанко? Къде съм? Тук съм на автоборсата съм в Горублене. Реших да си продам голфа. Ице, искаш ли да станеш шеф на ЦИК? Ще разполагаш с цели 7 милиона. 7 милиона? Вие да не се шегувате с мене, бе. То 7 милиона за къде по-напред, бе? Абе, колега, майчето има предвид, че ще разполагаш с 7 милиона гласа. Кеф ти внасяш си ги на депозит, кеф ти да си ги теглиш по избори, кеф ти да си ги продаваш с голема печалба. Аха, да. Ами да ти кажа често, почти се навих, шефе. Само да те питам, лихвата каква е? Ами лихвата бе атласта, Ице, значи ще имаш 4 годишен мандат и ще прекратим делата срещу всички другари. Ще си се събереме тук пак тримцата, така ми е мъчно, Ице, къса ми се сърцето за теб. Липсва ми тая тройка, бе, липсва ми, бе. Ще ти дадем нов имунитет. Веднага приемам. Ама, ела 2 дни по-рано да почерпиш, бе. Ще почерпи, бе. Шефе, как няма почерпи, бе? Опа. Трябва обаче да затварям, че нещо тук и ни ченгета се навъртат наоколо. Не знам какви са, що са, пак тук сме на един малък остров. Нали се сещаш, няма човек къде да избяга. Колеги, предлагам за председател на ЦИК Ицето Бисеров. Молим да гласувате. Аз и тук ще пусна. За по-сигурно. Да. Мерси, приема се. Защото ние сме номер 1! И нашата партия е много... Скъпи ученици, ще сипя на Чичко Миков малко лимонада. Колежка Манолова, значи по време на отпуската те каним на остров Болшевик, на палатка. Там съм, Мише. С преспиване върху мъх.